Кристалина ми звъниш. И слушай, искам да ти кажа нещо. Не, мерси, не, мерси. Какво като не си до мен, ако знаеш колко помогна ми. И казах ти, ще дойде ден, по мен ще изплачеш очите си. За какво ми звъниш? Давай набързо, не ме занимавай с глупости. Веднъж се бъгнах, че с тебе тръгнах, но втори път не, мерси. И пак бях с тебе. От нищо драми правеше. И пак бях с тебе. Жестоко се излагаше. Прощавах, но стига. Незаменима ли, незабравима ли, не си от тия. Какво като не си до мен, ако знаеш колко помогна ми. И казах ти, ще дойде ден, по мен ще изплачеш очите си. За какво ми звъниш? Давай набързо, не ме занимавай с глупости. Веднъж се глъгнах, че с тебе тръгнах, но втори път не, мерси. Следваш ме, какво ти се случва? Като шамар ли ти дойде, целувам се с друга. Незаменима ли, незабравима ли, не си от тия. Какво като не си до мен, ако знаеш колко помогна ми. И казах ти, ще дойде ден, по мен ще изплачеш очите си. За какво ми звъниш? Давай набързо, не ме занимавай с глупости. Веднъж се бъднах, че с тебе тръгнах, но втори път не, мерси. Знам, че за бившите, като за мъртвите, се говори добро или нищо. Ако искаш, звъни, пазя номера ти, само за да не ти вдигна вече. Никога повече! Какво като не си до мен, ако знаеш колко помогна ми. И казах ти, ще дойде ден, по мен ще изплачеш очите си. За какво ми звъниш? Давай набързо, не ме занимавай с глупости. Веднъж се бъднах, че с тебе тръгнах, но втори път не, мерси.